и я загуби толкова елементарно, че просто надали той самия си е представил, че може да отиграе такова положение по подобен начин. Александров центриране. Георги Иванов се измъква, няма засада. Георги Иванов, чудесно изпълнение и 1-0 за отбора на Левски. Великолепно изпълнение на Георги Иванов. 1-0 за сините. Малко преди края на матча отново героят за Левски се казва Георги Иванов. 87 минута. Единствената грешка в отбраната на Нефтохимик и какво превъзходно изпълнение на Георги Иванов. Всеки момент ще видим и повторението, за да се убедите, уважаеми зрители, как един център нападател може да изиграе това положение. Ето го паса на Сашо Александров. Той видя как се измъква Георги Иванов. Топката бе отбита от главата на Бранимиров и след това превъзходно, просто брилянтно изпълнение от Боле с левия крак. Направи напълно безпомощен Йордан Господинов. 87 минута, Георги Иванов 1-0 за отбора на Левски. Това, което сините искаха да направят през целия матч, стана факт едва 3 минути преди края. Естествено е, че Данчо Господинов е толкова нещастен в момента, но той няма абсолютно никаква вина за този гол. Иванов, разбира се, не без съдействието и на Веселин Бранимиров. И сега продължават опитите на футболистите на Нефтохимик по някакъв начин да притеснят играчите на сините. Това не им се отдава. А пък момчетата на Димитър Димитров бавят всячески и се стремят точно към това, което прави Нешко Милованович, да закара топката до линията за изпълнение на ъглов удар. Георги Иванов отново стига до нея. Бисер Иванов го дублира. Трябва да му подаде той. Така и прави удар на Бисер Иванов. И това е всичко в финала за Купата на България. Бисер Иванов 2-0 за Левски в 90-та минута. Ето как това, за което ви казах още при отбелязването на първия гол, стана реалност. Отбора на Нефтохимик хвърли всички сили в атака. Бранителите просто нямаха сили да застигнат Бисер Иванов. Той дублира много добре голмайстора на своя отбор и отбелязва второто попадение за Левски. Левски води с 2-0 секунди преди последния съдийски сигнал. Радост за Димитър Димитров. Радост за всички привърженици на Левски. Още веднъж повторението. Оставен абсолютно непокрит. Бисер Иванов прави резултата 2-0. Георги Иванов, пак герой в тази ситуация. Гол и асистенция за девятката на Левски. Действително, Георги Иванов е най-добър в аут. И последен съдийски сигнал на Антон Генов. 2-0 за Левски в финала срещу Нефтохимик. Отборът на Левски е новия носител на Купата на България Форд Мото Пое. Действително, след като матчът вървеше напълно равностойно 85 минути, в заключителните 5 сините решиха всичко в своя полза. Златни медали и Купа на България за сезон 1999-2000 година. Отбора на Левски София. Купата и златните медали ще бъдат връчени лично от президента на Професионалната футболна лига, господин Валентин Михов.